Уникална операция беше извършена за първи път в България. Ръката на 10-годишно дете беше спасена от ампутация след поставянето на 3D принтирана изкуствена става. Операцията, в която участваха водещи ортопеди и хирурзи от няколко болници в страната, беше извършена в болница Еврохоспитал в Пловдив. Преди няколко месеца на 10-годишната Антония е поставена диагнозата – сарком на Юинг. Злокачественото образование обхваща дясната й ръка в областта на рамото. Майката отказва ампутация и така се стига до сложната операция. Такъв вид изкуствена става никога не е слагана в България. Тоест, тази изкуствена става е специално за това дете изработена на база 3D принтирани, като замества цялата лопатка, която се примахна, като също така замества и горния край на дясната раменна кост. Съвременните технологии, които осъществяват едно предоперативно планиране, позволяват изработването на всякакъв вид, вероятно, импланти, в това число ендопротези, заместващи, така да се каже, важни кости в горен, долен крайник, и така се получава една органосъхраняваща операция. Операцията продължава повече от 4 часа. Имплантът, изработен от титан, е поет изцяло от здравната каса. Това са изключително редки хирургични интервенции в този обем. Това се случват нещо от типа на 20 до 30 такива операции в световен мащаб. Лекарите са оптимисти. След рехабилитация детето ще може да движи ръката си нормално. Мечтаем си с детето да си оздраве и да си е жива и здрава. За BTV новините, Райна Зайкова.